Хранят се телесно. Възпитати. Възпитание. Вос е една приставка над. Над храната. Храна отгоре. Каква е тая храна отгоре? Ами духовна храна. Така че възпитава означава храня духовно. Това разбрахте ли? Възпитанието е да се храни духовно. Ето и сега ние на това свято място и в този благолепен храм ще се храни духовно. Само че като пеем песнички и си говорим духовни неща. Днес тези дни са благодатни. Ние сме в обсега на празника Успение Богородично. На 15 август беше този празник, обаче нищо в църквата не настъпва изведнъж и не си отива изведнъж. Постепенно. Преди празника имаме пред празника. После празнуваме празника и идва по празника, т.е. след празника. Една седмица отделно след празника. Честните празник, след това. После повече празник имаме още положение на този празник. И ето сега искам да ви кажа, че ние се намираме в обсега на празник Успение Богородично и най-напред искам да изпеем тропара на този ден, на този празник. Още повече тази благолепна църква е посветена на покрова на Пресвета Богородица. Ние празнуваме на 1 октомври този празник. 1 октомври покров Богородица. Света Богородица е простреляла своя омофор, покров на целия човешки род. И тя е майка на целия човешки род. И ние молим да не само да закриля, но тя може и сама да спасява. И сега, ако искате да станем правички само за малко, за да изпеем тропара на празника Успение Богородично, който означава Рождественечно сохранила еси во успении мира, не оставила еси Богородице, представила ся еси к животу, мати сущи живота и молитвами Твоими, избавляющий от смерти души наши. Пресвета Богородице, спаси нас! Амин! Аз съм се подготвил за тази среща. И съм ви донесъл някои вестнички. Преди това говорим за празник. Говорим празник, искам да ви знам една иконичка. Или ще дам душа Милена, какво ще ми раздаде? Може ли да разберем? Една иконичка и може да ти как ти искаш. Така. Който не знае, тук има хористи от прекрасния детски хор Свети Серафим Софийски чудотворец и негова ръководител, госпожа Анелия Кочева. Скоро ще издаде един компакт диск с запис на този прекрасен детски хор. Тук знам, че има доста дечица, дали? Христина и Христина дечица. Хор е по-голям, разбира се. И в този диск те са записали едно Свети и Боже песнопение на мое смирение на глас първи. Знаете, които са от този хор, те са чули, но които не са от този хор, може да не са чули за едно чудо, което е станало в 5 век. В 5 век става едно голямо земетресение в Цариград и в околностите.
Хората много страдали от това, то продължило дълго време и всички излезе на полето извън града да се молят. При всяко едно изпитание, много важно е ние винаги да отправяме молитви към Бога. Може някакво да разделете за тези свети Божи да. Ето тук не заставите. Раздаваме от нещо, раздаваме. Докато раздавате нотичките, аз ще ви кажа така накратко историката на това престъпление Свети Божи. Да, всички жители на града, начело с патриарха Прокъл, излезли на полето и се молили Богу усърдно да спре земетресението. И в един момент, както те се молили, едно момченце по чудесен начин се издигнало в небето и пак по чудесен начин се спуснало на земята. И изказвало, че чуло горе ангелска песен. Ангелите пеели така: Агиос Одиос, Агиос Исхирос, Агиос Аханадос. Тоест, свят си Боже, свят си, понеже си силен, свят си, понеже си безсмъртен. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни. И народът казал, довърши молитвата като казал: Елейсун имас, помилуй нас. И земетресението престанало. Това е чудо, което е станало в 5 век. И от тогава е този текст Свети Боже. А това е една мелодийка на мое спедение на първи глас. Сега ще ви изпея, хора от Свети Серафим я знаят и те ще помагат по-бързо да я разучим. Това е само като информация, тези нотички се остават при вас, после може да ги продължите да ги пеете. Чуйте само как звучи тази мелодийка. Тя е на първи глас, източен напев. В България трябва да знаете, че имаме две традиции на църковно пеене. Едната е древна традиция, повече от 1100 години. Това е източното православно църковно пеене. То е едногласно. А другата традиция, която идва от 19 век, е хоровото многогласно църковно пеене. Сега това е в духа на източното църковно пеене на глас първи. Дорийски, така наречен блат. И чуйте как звучи. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Това помилуй нас винаги е в по-тиха динамика и си представете как вие като дечица, като ангелчета, мама ви гали по главичката. Айде сега да изпеем. Святи Готови? Внимание! Внимание, всички заедно, да направим, ще си почнем. Знаете, че когато има хор повече от няколко, събрани няколко души, когато е сам човек, сам си взима тон, сам си пее. Е така на криве. Обаче, като са повече, кажем 3, 4, 5, 10 души или повече, тогава трябва да има един човек, който дава поне начало и край. Така още дълбока древност, преди Христа, се изпълнявали Давидовите псалми. И представете си, както Свети пророк цар Давид там пише в псалмите на самото начало: началник на хора. Внимание! Това е за началника на хора. Да знае там да даде тон и всички да запеят заедно.
Имало е такава длъжност на гръцкия доместник, иначе в Стария Завет се нарича Хасан, който е ръководител на този хор. Има сведение, който не знае в Стария Завет, че тези Давидови псалми имало и случаи са се изпълнявали от хор от 3000 души. Представете ли си хор от 3000 души? НДК събира 4000. Значи, цялата зала, представете си, е един хор. И този хор се управлява от един човек, който дава начало. Така че сега мое изпълнение ще бъде в ролята на такъв ръководител на прекрасен детски хор. Да, така даваме тон сега. И този тон не би удобен, мога и да по-пози супорт. Това е началото. Това е знак внимание. Вдигам нагоре ръчичките си. Това начало, за да се диша. И ако има ли така наречения ауфтакт, ако тя е четвъртинка, обаче тук е осминка. Затова ръководителя на хора, той предварително трябва да се научи на такива жестове. Това е езикът на диригента са ръцете. На здраве, майко! И затова тази осминка за едно почука става така. Внимание! Святи! Това е внимание! Святи! Така, айде сега започваме да пеем. Смело! С Бога напред! Святи Боже, святи крепки, святи безсмъртни, помилуй нас. Браво, бе! Задърчате! Обичам ви! Айде сега, пак същото нещо. Като хубаво е, когато имаме повторение, да не е едно и също. В църквата имаме голямо разнообразие. И в темпото, и в динамиката. Това е така, защото не става просто, че имаме различни настроения, но имаме различни по характер молитви. Песнопенията са умилителни. Имаме тържествени песнопения, други са в едно темпо така умерено. През Великия пост песнопенията са повече такива пространни, повече имаме четива. Докато през пасхалния период те са тържествени. Може да пеем Христос воскресе тихо и бавно. Не, това е тържествено песнопение, ще го пеем силно. Христос воскресе из мъртвих. Или много е лета. Как ще пееш? Се пее тържествено. Това е пожелание за новолетие с благоденствено, мирно житие. Така. В случая искам да ви кажа, че когато имаме повторения, хубаво да има разнообразие. Един път ще бъде по-силно, другия път ще бъде по-тихо. Да не е едно и също. Да сега, ако искате, може да направим така. Ще започнем по-тихичко и постепенно ще усилваме звука, за да стигнем до Слава Отцу, което по-късно ще го научим. Така, айде сега към самото начало. То се пее 3 пъти. Ще пеем по-тихичко сега. Готови? Дай внимание. Святи
сега слава Отцу, така се пее. Слава Отцу. Стигнали сме в едно темпо, една динамика, по-тържествена и пеем слава Отцу и Сину и Святому Духу и нине и присно и во веки веков. Амин. Тук вече сме имали една силна динамика и по същия начин продължаваме свети и безсмъртни. Свят си, Боже, понеже си безсмъртен, святи безсмъртни. Сега да изпеем слава Отцу. Всички 3, 4. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и нине и присно и во веки веков. Амин. Святи се казва динамис, сила. Това означава по-силно да се спее последния съд. Динамис е на гръцки. Сила. И ние ще кажем така на вашия тон. Сила. Последен път го пеем силно. И святи обичаме, благодаря, браво! Браво да сте! Сега тези нотички ги събираме, т.е. те остават при вас. Тук още ще ви дам. И отиваме на... Ще се пренесем сега през пасхалния период. Преди малко ви казах как се пее Христос воскресе, тържествено. И тук мое спрение за дечица още много отдавна, преди 30 години, написах една песничка по текст на Дора Габе. Знаеш ли тази песен? За любовта. Не знам. Сега ще изпеем. Айде, бързо да се принесем. Сега, това е песничка за най-малките, но това не означава, че не може да се пее от големите деца, порасналите деца. Може да се пее от големите, порасналите деца. Сега, значи пренасяме се през пасхалния период, когато всички знаете, празнуваме празника на празниците и тържество на тържествата. Това е Пасха Христова, най-големият християнски празник. Този ден, както и всеки един празник, преди всичко има духовно съдържание. Това трябва много добре да го знаете, мили дечица. Всеки празник има най-напред духовно съдържание и след това, след тази духовна трапеза, идва и какво? Телесната трапеза, защото ние не фотосинтезираме. Аз си спомням, когато бях малък, като вас, и мама, прости, тя правише много хубави козунаци, поедисва ми яйчеца на Велики четвъртък. Той и вие си позицили тези яйца, нали и вие? Да.
И това има една символика, който не знае, аз ще ви кажа набързо, много набързо. В противовес на еврейската Пасха, християните вече заместват хляб. Нарича се артус. И в други страни православни се нарича артус. У нас ние замесваме козунаци. В противовес на безквасния хляб, който е при евреите, при християните става квасен хляб. С мая. Нали? Знаете, за да има хляб, трябва да има мая. Това тесто, затова се квасва, се казва ние. Хляба и така. Малко квас заквасва много голямо тесто. Малко квас. Така пише и в Писание, така, но искам да ви кажа, че това телесно, което имаме, телесната трапеза е свързана значи, с този квасен хляб. У нас се правят козунаци. Има, поедисваме и яйчица, връзка с едно събитие. Света Мария Магдалина е подарила червено яйце на император Тиберий. И с Божия на Христос воскресе. Червеният цвят е символ на кръвта, точно така, на тази жертва доброволна на кръста от нашия Спасител Исус Христос. А от друга страна символизира и победата. Червеният цвят символизира и победата. На какво победа? Победа над смъртта, над злото. Христос е сразил това 100% зло, сатаната. И това е нашия християнски оптимизъм. И затова се рисува даже на Пасха Христос с знаме. Христос се рисува така с знаме. Иначе се нарича слушествие глад, тъй като е слязал, бил на много места едновременно, като е издъхнал на кръста и е слязал и в ада, там посветил старозаветните праведници и така много неща имам да ви кажа, но не може всичко да ви веднъж. Сега говорим конкретно за Пасха Христова. И тук тази песничка се говори за тези яйчеца, които ние поедисваме на Пасха Христова. Текстът на Дора Гаве. Зайо Байо, я ела, с твоята шарена кола, дай червено яйчице, дръж го с двете си ръце, да си чукнем, да знам кой от нас е по-голям. Сега чуйте как ще ви изпеся тази песничка. Зайо Байо, я ела, с твоята шарена кола, дай червено яйчице, дръж го с двете си ръце, да се чукнем, да знам, кой от нас е по-голям. Да се чукнем, да знам, кой от нас е по-голям. Харесва ли? Да! Айде сега да изпеем. Зайо, байо. Сега, с учебна цел, да ни казваме така, ще пеем по-бавничко. Зайо, байо, я ела, с твоята шарена кола, дай червено яйчице, дръж го с двете си ръце, да се чукнем, да знам, кой от нас е по-голям. Да се чукнем, да знам, кой от нас е по-голям. Браво! Ай сега по-смело. Вие много бързо учите. Вие сте музикални, много добри дечица. Така, значи. Зайо, байо, я ела, с твоята шарена кола, дай червено яйчице, дръж го с двете си ръце, да се чукнем, да знам, кой от нас е по-голям. Да се чукнем, да знам, кой от нас е по-голям. Айде сега по-силно. Зайо, байо, я ела, с твоята
както ви казвам, в празника Пасха Христова песнопенията са тържествени, няма четива и ние имаме пасхална радост, която радост винаги трябва да носим в нашите сърца. Пасхалната радост винаги трябва да бъде в нас. И затова говорим за радост. Не може да пеем Зайо, баю, яела, твоята шарена кола. Може да пееш така. Дай червено яйчице. Може така да пееш. Зайо, баю, яела. И така трябва. Колко? 3, 4. Зайо, баю, яела, твоята шарена кола. Дай червено яйчице. Между двете си ръце да се чукне, да знам кой от нас е по-голям. Да се чукне, да знам кой от нас е по-голям. А които са по-близки имат такива плачета, нали, казваме детския хор, нали, дисканчета се наричат, високите детски гласове. Значи, Кой от нас е по-голям? По-голям. това е за финал. Кой от нас е по-голям? Един глас пеем долу, а първият глас е Кой от нас е по-голям? Знаете ли? Айде сега. Правим само финала. Да се чукне. Сега, тук това е едно така музикално изобразяване. Все едно си чукаш да си да се чукнем. Не да се чукна, а да се чукнем. Все едно си чукаш да си Има и сега и дървени яйца, обаче това не е често да се чукате с дървени яйца. Хубаво, сега тя не ти се е разсърдила, аз съм сигурен, че тя не се е разсърдила, но не е честно, защото това е символика такава, като си чукнем, после да изядем яйчицето, то е много сладко, много хубаво, приятно е да ядем на великден яйчица, без да прикаляваме, разбира се. Айде сега да направим само финала. Да се чукне, да знам кой от нас е по-голям. Браво! Айде сега цялата песничка, вече да изпеем така бодро, като за Великден. Искам да ви кажа нещо много вълнуващо и което е важно за всички, както казах преди малко, винаги трябва да носим в нашите сърца пасхалната радост, но преподобни Серафим Саровски в своя манастир в Дивеево, а пък и по принцип, където е ходил, той е поздравявал хората всеки ден с Христос Воскрес. Не само в неделния ден или на Великден през пасхалния, а винаги. Радвай се, чадо мое. Радвай се. Христос Воскресе. И се отговаря воистину, ако е на църковно-славянски език, наистина. Воистину с у, а не воистина Воскресе, воистину Воскресе. Иначе може да кажеш, наистина възкръсна. Христос възкръсна. И отговор е, наистина възкръсна. Или Христос Воскресе, воистину Воскресе. Значи, като свършим песничката да пеем, кой от нас е по-голям, и аз ще ви кажа, Христос Воскресе, а вие в хор ще ми говорите, воистину Воскресе. Разбрахте ли? Айде сега цялата песничка, пеем бодро. Чакай, начало, това е начин. Не съм дал началото, заставам пред вас така, вие ме гледате, за да може да запеете всички едновременно, трябва да дишате едновременно, когато аз подавам знак. И щом диригентът иде началото, вие запявате. Готови? И...
решавам. Изпълно и за да решим. Моето е също така отдавна изписал по текст на Доростокския митрополит Иларион. Аз имах честта и духовната радост да бъда духовно чедо на дядо Иларион. Това е един съвременен светец, може да кажем. Дядо Иларион се представи в Господа на 30 октомври 2009 година. Учива в църквата Свети Петър и Павел, горна църква Свети Петър и Павел в Силистра, където той беше митрополит. Дядо Владика, освен че беше един ревностен архипастир, молитвеник, усърден, но и поет и писател. Има над 50 книги, издадени и стихосбирки. В една негова стихосбирка има и този текст, песен за цветята. Нас цветята Бог създаде, нему слава, и зато и му пеем, както подобава. Слава, слава, слава Богу, алилуя! Цветовете ни прекрасни спомнят рая, и зато е песента ни сек по мая. И пак припева: слава, слава, слава Богу, алилуя! Чар и мирис даде Бог на всяко цвете, и зато и то с химн екти през вековете. Слава, слава, слава Богу, алилуя! От небето този химн ни се дарува, да го пеем, когато свят светува. Слава, слава, слава Богу, алилуя! Това е текста и е така мелодиката. Тя даже може да се пее на 3 гласа, който хор може да пее на повече гласове. Иначе мелодиката е, сега пак ще дам по-нисичко. На цветята Бог създаде, нему слава, и зато и му пеем, както подобава. Слава, слава, слава Богу, алилуя! Слава, слава, слава Богу, алилуя! На цветята Бог създаде, цветовете ни прекрасни спомнят рая, и зато и е песента ни сек по мая. Слава, слава, слава Богу, алилуя! Слава, слава, слава Богу, алилуя! Сега някъде може да се пее той гласен: слава и слава, слава, слава Богу, алилуя! Слава, слава, слава Богу, алилуя!
Всички заедно, по-смело, 3 и... На светята Бог създаде Него слава и за той му пеем, както подобава. Слава, слава, слава Богу, алилуя. Слава, слава, слава Богу, алилуя. Това е в края. Или алилуя. Втора волта и така наречената, преди края, преди там последния куплет е Слава Богу, алилуя. а последния път е Богу, алилуя. Ние сега ще пеем с втория волта. На света, само следвия куплет, още веднъж 3, 4. На светята Бог създаде Него слава и за той му пеем, като подобава. Слава, слава, слава Богу, алилуя. Слава, слава, слава Богу, алилуя. Сега втори куплет е световете ни прекрасни, спомнят рая и за той е песента ни сек омая. Световете, 3, 4. световете ни прекрасни, спомнят рая и за той е песента ни сек омая. Слава, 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 слава Богу, алилуя. Слава, слава, слава Богу, алилуя. И сега, за да не губим време, вие ще се научите цялата песничка, но отиваме на последния куплет. От небето този химн ни се дарува. Да го пеем, до когато свят светува. Значи, от небето, 3, 4. От небето този химн ни се дарува, да го пеем, до когато свят светува. Слава, слава, слава Богу, алилуя. Слава, слава, слава Богу, алилуя. Слава Богу, алилуя. Слава Богу, алилуя. Сега, за последен път, как ще е финала? Слава Богу,